Втори ден майстори мерят сили в първия международен пица шампионат. В битката за златната лопата мерят умения близо 30 пицари. За първи път на българска земя във Варна беше демонстрирана най-атрактивната състезателна категория – пица акробатика. Ако пицарите в света си имат своя висша лига, то това са нейни представители. Учат се с години и тренират ежедневно по няколко часа. Джузепе, например, е пицар от 30 години. Първо е нужно да се научите да направите една хубава пица за ядене. После да мислите за играта. Започва се с курсове, тренировки всеки ден по 3-4 часа. После 10 дни се тренира с гумени платформи и чак тогава се прави с истинска пица. В шампионата има участници от България, Италия и Румъния, а в журито са най-добрите майстори в света. Първият критерий е вкусът и подборът на продуктите върху пицата и подготовката на тестото, както и начина на изпичане на пицата. Много важно е какво тесто имаш, а не какви продукти, защото можеш да използваш много скъпи продукти, но ако тестото ти не е качествено, то пицата няма да има тази цена. Журито оценява как пицаря разточва тестото, как го гарнира и как го изпича. След това състезателят си взима пицата и отива на дегустационното жури. Това е изкуство, просто пицата е едно изкуство. А най-важните съставки, без които няма вкусна пица? Любов, страст, фантазия. За новините на Нова от Варна, Искра Урук.